Този път по изключение и спортен свят започва с нещо хубаво. Най-добрият ни тенисист Григор Димитров вече е на 14-то място в световната ранглиста. Честито, Гришо! Защо фамилията ми не беше Шарапова? Игнатова надежда всякакви остави. Окей, Румка. Оставям тази надежда и отивам в квартал Надежда на стадион Локомотив. Там за пореден път чакалнята на железничарите не беше отоплена добре. Това принуди двама от стрелочниците преди мача с Черноморец да прибягнат до стария изпитан метод. Одяло за двама. Връщам се сега в нашето детство, двама сте скрити от студа. Малко по-късно към тях се присъединиха и част от машинистите. Горките. Явно голям вятър ги брули. Не само ги брули, Мария, ами както е тръгнало, ако не вземат мерки, скоро ще ги отвее чак в Б група. Отиваме на мача Литекс Локо Пловдив, където бразилецът Том от Литекс ще унагледи израза гръмнал бойлер в тръстика. Мария, като гледам покривът на Чичо Томовата колиба, май е преживял природен катаклизъм. Керемидите бая са се разместили. В този случай гребенът няма да помогне. Най-добре Том да помоли колегата си Кристиано Роналдо да му прати малко гел. А на мача Левски Литекс прехвърчаха искри между треньора на сините Елин Топозаков и колегата му Милдраг Ешич. Иска май смяната да се извърши, защото сега е удобен момент, тъй като играта е спряна. В спор с съчета. Топозаков изстреля един истински словесен топус срещу Милдраг Ешич. По-скоро не му е Драг Ешич, Мария. В спор с съчета. С тези думи синият наставник си вкара истински автогол. Защото не му е Драг Ешич, наистина взе да си гледа работата и сините паднаха с 1-2. И докато едни си премятаха езиците, други се премятаха един върху друг. Ето какъв висш пилотаж демонстрира Ванчо Траянов от Черноморец на мача срещу Локомотив София. Като гледам, Дундулу и Траянов могат да направят прекрасен тандем по спортна акробатика. Брато, знаеш ли, че сърцето си по-добър косо с краката? Мерси. Сменяме спорта, за да видим един човек еднакво добър с ръце и с крака. Гледаме състезание по кикбокс. Двамата състезатели демонстрират високата си класа, поне до момента, в който съдята не демонстрира своята. С този съдия май само Чък Норис може да се справи. Така е, но ако Чък Норис си позволи да му изпее това, и Господ не може да го опази. Това е и спортен свят. Не победим до доказване на противното.